Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем зоосимулатора. Там ще трябва да се грижим за животни, да поддържаме нашия зоопарк и да го развием максимално много. Разбира се, ако желаете да направим поредица на тази игра, щупете лайк бутона и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така да ви напомня, че утре е третата Viva.com Game On битка срещу Цецо на Fortnite, където и вие ще може да участвате и да помогнете на моят отбор. Така че елате на лайфа, започва в 15.00, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане! Така, да видим сега какво се случва. Трябва да използвам компютъра и... да купя електрожен. Окей. Трябва да купя и барчета. Две най-вероятно ще стигнат. Да отидем до склада. Леле! Тоя зоопарк май е доста зле. Взимаме електрожена. Взимаме двете барчета. И тук има някаква клетка, която е с разрушена врата. И ще трябва да я поправим. Окей. Така. Да заварим. Ау! Добре, това е много яко. Надявам се някой тигър да не избяга. Оп. Сега и това. И сме готови. Клетката е поправена. Сега трябва да осиновим животно. Да видим какъв избор от животни имаме. Общо взето само носорози. Мъжки или женски, а защо не и двете? Нека вземем някой мъжки, този на 11 години, защото е по-млад. Ето така. Взимаме го и го поставяме в клетката, която оправихме за 6000 кинта. Искам да взема и един женски, ето този на 10. И... чакайте, той не е пуснат, той е предния. Първо трябва да му отворим клетката и да го настаним. Добре. Аха. Опаля. Как да го кръстим? Момче. Еми, българин ще бъде. Георги. Така. То е моето първо животно. Трябва да се грижа за него. Ако не, ще ми го вземат. Ето тук имаме информация за Георги. Колко се забавлява, колко си почива, колко е социален. Глад, жажда, спане. Абе, щастлив е нашия Георги. Ця, да се доближим до неговата купичка за вода. Да я напълним догоре. Опаля. Сега ще трябва да му купим храна обаче. Добре, тази игра супер много ми харесва. Аз както обичам животни, това ще бъде много интересно. Трябва да му купим храна. Бум. Тук мога да му следя също статистиките. Само че ние трябва да му купим храна. Ето така. Едно пале. С много храна. Премиум даже! Това има нужда от поправка, гледам. Аба аз се изгубих. Едно животно имам и вече не се ориентирам. Къде беше, бе? Ето тук. Ела да ти сложа, Георги, не се притеснявай. Опалянка. Наливаме. Оп. Пълним я догоре. Бум. Готово. И то като гледам, даже ми остана храна. Трябва да купим водостройка.
която да изчистим нещо, което е мръсно. Ето така бе, много пари изхарчих бе. Мали, то си е скъпо да поддържаш зоопарк. Взимам я и нея на рамо. Абе аз тука... Как се екипирах и пак обърках пътя между другото. 1000 машини нося на гърба. Спокойно, не се ядосвай. Трябва да ти измия този камък. А за какво да ти го мия, нямам представа. Добре. Доста бързичко става. Оле-ле. Ама... То с този камък, като гледам, няма да си свърша задачата. То още е мръсно. Най-вероятно и тези тук трябва да почистя. Да. Оле-ле. Е, това вече наистина си е много занимавка. Мале Георги, надявам се да не цапаш, че сам ще се чистиш. Оп, 100! Let's go! А така. 2 секунди по-късно пак най-вероятно е мръсно. И сега трябва да видя статистиките от тук. Окей. Зоо статус. Рейтинг 1.5 звезди. Ау. И... мога да го отворя. И да имам посетители. Само че... не е ли хубаво да го затворим, Георги? Когато идват посетителите. Ето така. Че... ще вземе да убие някой. Тази клетка тук изглежда скандално яка. Сигурно е за тигри или лъвове, не знам. А, това отсреща са хора. Какво мрънка тя да видим? Оу. А тук има нужда да бъде поправено. Дайте да го оправим. Drill driver. Ей, нямам. Явно малко по-натам. Радвайте му се, радвайте му се. $50 е вход иначе, да си знаете само. Аз мисля, че мога да мина от тука. Ето така. То това не е за вас, ама е за мене. Хе-хе. Я да видим той как се чувства самия. Малко май му падна щастието, ама... гладен е. Нали ти докарах ядене, бе, пич, яш. Сега като му докарам и... една лелка, като него, ще се позабавляват. Ето че посетителите си написаха ревютата, нека ги прочетем. Дано не са много отрицателни. Имат нужда от повече декорация, е казал Себастиан. Изглежда много празничко. Еми, тук още го отворих, нормално. Сега, трябва да отида до там и да поставим повече декорации. Окей. Така, само не ме изяждай. Тук мога да ти видя информацията отблизо. Мога да поставя едно такова, където той да спи. Ооо, това е много яко. Ще му го поставя ето тук. Мога да му сложа душ. Ама той по тоя душ няма да влезе, като че ли. Играчки. Тия играчки не знам колко ще си играе, но мога да му наредя ето такива. Опаля. Учих ачивмент. Друго? Друго какво имаме? Не, това не ме кефи. Ех, каква е тая играчка, бе? Абе, така като че ли е добре. Има твърде малко декорации все още. Надявам се за в бъдеще да добавят повече. Да видим сега как е положението. Оу!
Е, аз мисля, че тук що му купих шелтър. Опа, трябва да купим това. Това, другите са out of stock. И... сега ще трябва да му я сгубя най-вероятно. Къде е лопатката? Ето. Чакайте, чакайте малко. Всъщност... оу... тук имаме... реално къщичка. Добре. Това трябва да го унищожим. Яба! Какъв силен замах само. Сигурно тази ще я пренесем. А, това не го оцелих, вау. Не, това не мога да го разкарам просто. За тук ми трябва това. Е, как да го почистя, да е? Аха, what? Това е много странно. За първи път виждам такъв вид почистване. Окей, все пак не е клининг симулатор. Хвърляме тук. Това трябва да го дочупим. А така. Сега да дочистим. Това изглежда много грешно. Трябва да счупим и тази. Декоративната стена. Майко мила. Добре. Опалянка. Това се напълни. Много малки чували, бе. Добре, добре, добре. Обаче като за 2 гигабайта игра, мисля, че е доста добре. Айде и ту изхвърляме. Готови сме. А, не сме готови. Айде и това последно. Така. Това ще трябва... а, то само изчезна. Окей. Сега пак трябва да проверяваме мнението на компютъра. Какво ли е мнението на хората? Така... аха... за онази табела, дето е счупената. Сега ще трябва да купим това. И да отидем да му завием болтовете. Добре. Мале колко много инструменти само. Айде, ние сме. Едно... две... три. Това беше изи. Ама това е само за едно. Трябвало е да го направят малко по-трудно. Но е готино. Тези тук набързо. Стана по-трудничко. И... мане, те клиентите си влизат обаче. А така. Айде, готово. Трябва да си купя таблет. Най-вероятно, за да мога да контролирам някои неща от него. И да ги следя. Там виждам още една декоративна стена, която най-вероятно в бъдеще ще трябва да потрошим. Влизаме и харчим още пари. Бум. Тук имаме water dispenser и food dispenser, които предполагам ще купим съвсем скоро. Да, предполагам, че е с тап. Изкарал съм $700 последните 5 минути. Така, има твърде малко животни. Мани, не думай, не знаех. Интересно ми е, не имаме ли друга поправена клетка, която да настаним животно. Мисля, че тази тук. Форест. Добре, нека видим кое животно ще стане за гората. Добре, то е горилата, червената панда и гризлито.
И мисля следващото животно, което да вземем, да бъде гризли. Чакайте, не проверих обаче. Оу, той има нужда от среден размер клетка. Нашата клетка е малка, така че гризлито отпада. Ще бъде червената панда. Тя може да живее хубаво в... Оу. Само че на мен не ми позволява. Трябва да взема щраус или газела. Ми не, по-скоро ще взема... Мале, това е много стара колежка. Ето тази. На Георги. Да взима се квартирант. Не ме устройват тия животни. Айде. И как ще я кръстим? Стефка. Георги и Стефка. То хубаво, да обаче... Поради някаква причина... той иска в съседната клетка да купя. Деям, прецаках се. Малко пари изхарчих повече. Газелата... Да, може да живее в... малко пространство. Нека вземем нея тогава. Бум. А така. Пускаме я. И тя е мъжка. Как ще я кръстим? Йорданчо. Ето така. Сега, трябва на Йорданчо да му налеем вода. Айде, моето патенце! И трябва да ти купя ядене. Срамежливо е. Бре, то ми пише да ти купя плодове и зеленчуци. Ти какво ядеш? Добре, ядеш такива работи. Да се върна и да ти купя. Чай да не вземеш да избягаш, не ти знам акъла. Опаля. Ето така. Първото и. Или пък. И двете всъщност. Така ми го пише. Аз тия храни... мога да си ги местя тук. Окей. Добре. Ето ги, въй! Хайде! Майко! Той е цяла кошница! Въй, братчето ми, ти колко много намаза! Гледай. Айде, малко от другото, а не. Само това ми дава. Така. Ми, другото няма къде да ти го изсипя. Съжалявам. Но мога да ти взема декорации? Тъй като ми казаха, че харесваш ето такива. Това, което ще ти го плясна ето тук. И ето такива харесваш. Да си играеш. Да видиш, че и аз съм човек. А ти не си по принцип. Тебе даже два пъти ще заключам. Да видим мнението на хората. Оу! Искал е да използва туалетната. Трябва да я реновираме. Билдингс, туалетни и бум. Добре, готови сме. Имаме и други работи. Бре. Сега трябва да отидем на апгрейди. И... това нещо трябва да бъде подобрено. Тази игра много работи има, бе. Сега трябва да поправим информейшън борда. Който е...
За следваща клетка. Добре. Айде, заставай. Ще имаме още животни тука. Няма да спрем да докарваме нови животни. Докато не ни свършат парите, което най-вероятно ще стане скоро, че като гирам как харча. Хиляди левове заминаха за нула време. GG. И това е готово. Само че, хора, ние до тук ще приключваме с това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!